Свеки се на камерата. Айде, бе да снимаме. Ела па насам, ела към мен. Абе, чакай. И малка надолу. Не искам надолу. Абе. О, ние сме търсили. О, да. Не. No. Ние сме в рисунка. Гадно. Да, я сме. Чакай се. Ай, Добре. Но да, яко е. Това е яко. Монтаж? Ти виж колко си яка. Е, тъпо. Къде съм? Не знам. Ние сме на парчета да сгубим пъзела мия, нали? Не. О, да, това ми е любимото. Я, ела да съм. Или можеш голяма брада. Не. Чакай да го речем. Не можа. Не мога да отсега. Чакай, деца. Да, се приличаме на пъсъл там на псо. Тогава става. Добре, как ти да. О, вижте. А, не, чакай, да го сменила. Давайте. Не, виж. Аз имам малко уста. Вижте, майка си ме хвърля може да се отворя толкова устата. Това е много странно. Това между другото е яко. Как излезе? Давай. Вече го правим 2 минути. Ами ето му не са. Някой ще направи така стилка. Твой ролон. Чакай, искам я. Хайде, по-лева. Стига. И да. Чакай да се... Сърчицата... Опа, чакай да се сменя сърчицата. Тя пак трябва да превъртат през всички, да не знаеш. Защо? За да стигна пак за сърчицата. Да, и това прави. Чакай! Аре, да сменя Какво е тук? Какво получаваш? Не само.